Къде сте, шматки? Ей, пак сте автомагия, майка му да е. Кажете, шефе, с какво мога да ви помогна? Чуя да вземаш поръчката на този посъркот отпред, ясно ли ти, аз ще ме сега Макдоналдс, ако не ти ясно ли ти бъде ясно, нещастник. Здравейте, добре дошли в Макдоналдс. Как мога да ви помогна днес? Така, искам едно Big Mac меню, Triple Mac меню, чизбургер меню, Big Mac меню, картофки, нагетс, грима шейк, и това е. Това беше епизода за днеска. Може да се абонирате в Patreon за $5 на месец, ако искате да видите втория част. Не забравяйте да се абонирате, да харесате коментаря, да харесате видеото, да се абонирате за Patreon за $5 на месец и да се абонирате за Patreon. Това беше всичко от мен, Арен. Хулиганки от махалата, ще ми чуеш песента даже в плаза. Ураган, само да вляза.